Казвам се Радина Денкова, дерматолог съм и се занимавам с естетична дерматология. Играта се печели с много труд при мен лично, за разлика може би от някои други, които я печелят с игра. Най-смелото решение, може би, което съм вземала някога, е да напусна спокойната си работа в болницата, когато вече бях началник на отделение и да се впусна в дебрите на частния бизнес, без изобщо да имам представа какво ще се случи. Движи ме желанието ми да прекарам още един пълноценен ден с моите пациенти и енергията, която имам, да бъде оползотворена в правилната насока. В какво се спъвам? Може би понякога в собствените си страхове, които всеки един човек има, понякога може би в собствените си комплекси, които също съм сигурна, че всеки един има, но пък се старая да работя и да ги превъзмогвам. Най-голямото предизвикателство в работата ми е да направя всичко с любов, така че моите пациенти да останат доволни. Аз винаги съм се учила от грешките си, защото може би съм ги оценявала. И вечер, когато се прибера вкъщи, винаги обмислям какво точно не съм направила както трябва. И то ми е мотивацията след това да не го допускам пак. Иновациите са да започнеш пръв да прокарваш пътеката. А да започнеш пръв с някои неща, които останалите все още не са прозряли, че са интересни. Но всъщност, когато започнеш пръв с тези неща, да бъдеш и подготвен за тях, а да можеш да дадеш на хората резултатите, които искат, чрез иновациите. Собствена рецепта за успешен живот. Пътуване, работа, пак пътуване. Да ме разплачат могат много неща, защото човек, да ви кажа честно, колкото повече напредва с възрастта, толкова става по-плачлив. Даже в момента се сещам за Катерина Евро, която ще я спомена тук, която винаги е казвала, че на втората минута и половина от един филм или от една хубава книга или от един хубав разговор се разплаква. Честно казано, и аз отивам натам, защото много често хубавите неща ме разплакват. Много харесвам Фрида Кало. Тя ми е една от любимите жени като пример за воля в живота, като пример за човек, който въпреки всички неудобства, въпреки всички травми, които е понесла в живота, е продължила напред и постига много в живота. Може би тя самата, докато когато е била жива, не го осъзнавала, но тя остава трайни следи в изкуството. Тя остава следи и като пример за не само за женственост, не само за това да отдадеш любовта си изцяло на 100%, но и за това, че една жена може да създава много неща. Идеалната вечер за мен е в моята къща, да излезе отпред на двора с една чаша хубаво вино, да се порадвам на птичките, когато пеят при вечер и да релаксирам. Какво ме прави щастлива? Работата ми, семейството ми, внуците ми вече и моите пътешествия. Щастието е в един момент, аз съм се убедила в него и аз много бих искала моментите да са много. Тогава ще има много щастливи моменти. Аз съм позитивен човек и имам много розово в очилата си, въпреки диоптера, така че розово е моето. Аз мисля, че имам последователи вече, защото при мен са били около 80% от моите колеги и аз съм ги обучавала в един или друг момент от техният професионален живот. Така че в тая посока мисля, че оставям нещо, поне някакви знания, които да предам на моите лекари, които работят в клиниката. След 10 години се виждам отново на работа, но малко по-малко и малко повече да обръщам внимание на семейството си, на себе си и на дестинациите, които бих искала да посетя.